бутона. Паник, бутона. Натискай го, защото ще трябват още хора. Тръмчиме извън закона. Тук ми е крайна. Те ни ради в главата ни се въртат работи за 5 бона. Си ради отиваме ли към Бургас? Караме ли БМВ-то седно, виждате сините буркани? Отстрелят вече, брат, прескачате огради. Еба са ми пуката майна, газя ги като комбайна. Къв съм бил, защо съм бил, за никой не е тайна. Аз и ради известно търчиме към закона. Курвите се опитват да ни вземат 5